Момичета, хайде да удължим и масажираме мускула на младостта. Показвам ви няколко полезни практики за платизмата, който се намира в областта на шията и долната част на лицето. С времето този мускул започва да губи своя тонус и това може да доведе до отпускане в зоната на шията, поява на вертикални линии и загуба на по-ясния контур на долната част на лицето. Затова е много важно да работим с този мускул не само естетично, но и функционално. Когато работим редовно в тази зона, подпомагаме лимфния поток, което може да намали подпухването и да подобри цялостния вид на лицето и шията. Важно е движенията да бъдат бавни, плавни и внимателни, без да дърпате силно кожата. Най-добре върху чиста кожа с малко крем или масло, за да се плъзгат по-лесно пръстите. Правете техниките редовно за по-стегната шия, за по-хармоничен и свеж вид на лицето. Ако темата за естествената грижа за лицето ви е интересна, последвайте ме, защото тук ще споделям още практики, които можете да прилагате лесно у дома.